Здравейте отново! Включването е отново от завода, за да ви покажа това, което не ви показах преди малко, защото се оказа, че съм на грешно място и ми препратиха на репаратурен плац, който и да значи. Но сега ще успея да ви покажа някои дребни детайли от този завод. Натоварих товар за Люксембург, едното е един огромен сандък, а другото е едно желязо. Нямаше как да снимам, защото не позволяват там. Много е умотано, тук се движиш с карта. Както казах, мястото е много голямо и може да се объркаш на много места. Има много трафик. Освен че вървят автобуси и влакове тук, те са товарни. Как съм се изпотил. Тук е един насреща идва. Видях един влак, който вагоните бяха под формата на, да речем, топка за ръгби. И се личеше, че в тях се налива, че там всъщност тези вагони, реално там се топи в тях, каквото и да се топи, не знам, или се налива още горещо и после бързо с влака го карат някъде го изливат или нещо такова. Просто се личеше, че от тях се излива разтопен метал. Поне на мен така ми се е сторило. Извинявам се. Има доста стари части от завода, които виждате, с страхотния ръждив свят. Има и неща, които сега тепърва се строят, нови места. Тук трябваше да ми изчака колегата, защото няма място за завоя. И на място за завоя с два мани. Ето това, ако мога да го покажа, не знам дали се вижда, ето то дори пуши. Явно тук са някакви пещи и от тях се влива и излива, и там какво се прави. Много голям завод, няма добро качество обаче на снимката, на заснемането, но колкото мога ще опитам. Тук явно се товари шлак, тия вагони. Тук се строи нещо, някаква нова част. Има огромен кран, който е на вериги. И отдясно и отляво има по един такъв. И също и огромни платформи, колесни, на които стоят някакви железа. Предполагам, добре се вижда крана. Строят са някакви нови части. Въпросният завод, нови системи. Отвън имаше камиони натоварени с някакви огромни цилиндрични детайли, които виждам тук монтирани отляво. Трактора е някакъв вътрешен транспорт. Интересното е, че има от огромни дебели детайли, стоманени, до сандвич панели и профили. На едни вагони видях тонаж 170 тона. Доста сериозно звучи. стоманолярния град.
така фиксираме темпомата на 30 км в час и когато стигнем, то реално 30 км в час не е чак толкова ниска скорост, реално може бързо се стига до портала. Аз поне го минах няколко пъти, докато се изяснят къде да ме пратят. Много тромаво, много мудно, всеки ме прехвърля на всеки. Само на портала минах през 3 гишета, където всеки ме пращаше към другия. И си викат там, подвикват си, нали, на немски. Нали, по интонацията мога да разбереш защо ми го пращаш, той не е за мен. Поправяйте си оттам, някакви такива неща. В крайна сметка, този, който вчера ме заблуди и ме прати на грешното място в началото, той реално завъртя 2 телефона и успя да намери място, където трябва да отида. Което, нали, както казва моя диспонент, защо не можа това нещо да стане вчера и да няма кой ще плаща престоя, нали, на камиона, на шофьора, кой ще плаща неустойките за времето, защото аз този товар днес трябваше да го разтоваря в Люксембург, оттам да хвана нова заявка, която да разтоваря утре. Аз утре тепърва ще разтоваря този товар. И това е един загубен ден и за мен, и за фирмата. Или за мен не, защото аз ще си получа надника, но сега ще има едно напрежение с мене и с диспонента да го наваксаме този ден. И реално мен никой не ме пита нищо, но питат него, нали, какво става, защо става. Нали, той е човек, който организира много голяма част от нещата. И в същото време нали, ние с него си помагаме, като си вършим работа, и сега ще трябва, разбира се, да напъна колкото мога. Не говорим за нарушаване на правила, на времена за шофиране, на скорост и така нататък. Говорим за стегнато каране, без много сърбима ще трябва да спра малко, ще почина 15 минути. И тук е много хубав паркинг, тук е да спра на сянката или някакви такива. Приготвяш си бутилките с водата, да са до теб, да не седаш да си вземаш от съндъка отстрани и евентуално спираш, ако вече много не можеш да стискаш. Ето тази платформа я видяхте. Така, вози едно купче. Това купче, кой знае колко тона е. И общо така е. Няма време за офлянкване някога, да, стои се, както вчера стоях 4 часа. Да чакам някой от някъде до някъде и в някъде. Така и не се получи. Реално се получи днес, но пак стана късно. В момента е 11 часа немско време. Аз дойдох, в 7:30 бях се регистрирал. Реално трябваше, отдавна съм направил доста километри. Самото товарене отне 5 минутки. Около 5 минути да разкрия страницата на камиона и около 5 минути да укрепя и още 5 да закрия. Значи какво става? Нищо. 20-30 минути. А аз тук съм изгубил само в пътешествия напред-назад по офиси и така нататък. Не знам часове колко, 7-8 станаха може би. И това нещо, нали, сещате, че струва пари. Аз не че съм някакъв материален човек, но то струва пари. И са загубени са, изтървани са някакви ползи и най-вероятно тази седмица не знам, защото най-вероятно няма ми стигнат часовете, но другата седмица ще има малко по-такова препускане като за последно, че аз по принцип съм до края на месеца, въпреки че знам, че не става да те сменят точно в края на месеца следващото минало се провериш, и малко някой друг ден в повече. Но ще видим. И така, стигнахме почти портала. По-нататък, ако
има нещо интересно, пак ще се включим. Може би те станат за днес 2 клипа, но да, може би ще се видим утре с нещо ново, ако има. Надяваме се да има, разбира се. И така, приятели, хубав спорен ден. Аз отивам да сменям дясна гума и оттам пълен газ за Бургас. За Люксембургово. Чао ви!